доста често повтарям на близки хора около мен да ценят хората до тях. Горина Камбурова губи родителите си в ранна детска възраст. Майка й почива внезапно от рак на белите дробове. Въпреки загубата, винаги е усещала подкрепата им и е казвала, че има връзки в облаците. И именно заради родителите си продължава по пътя си и кандидатства в НАТФИС, където я приемат от първия път. Там тя учи в един клас заедно с Рая Пеева. И в Китай сме пътували. В Китай се изгубихме веднъж. Въобще, само хубави моменти с нея. Едно усмихнато момиче с дълга кестенява коса, високо, красиво, с варненски диалект, това помня. С любов към всички хора, някакси не делеше хората на лоши и на добри, а по-скоро виждаше всички доброто. След осложнение от коронавирус, едва на 30 години, Горина Камбурова издъхна в Москва, където снимаше новата руска комедия «Любов и чудовища», в която играе главната роля. Он в отпуск приеха. Оказва се, че Горина е страдала от белодробна болест, за която много малко хора около нея са знаели. Един от тях е Росен Пенчев, с когото заедно създават дуета Роси Горина. Това е проблем, който имаше отдавна и така, но се надяхме, че ще може да го пребори все пак. Сега COVID, разбира се, усложнил много и да запомня, няма как да я забравя, защото ние сме наистина много, много свързани бяхме последните години и сме минали през страшно много неща и е наистина много, много близък приятел. Всеки, който се е докоснал до душата на Горина Камбурова, е усещал специална връзка. И аз дори не мога да повярвам, че това е истина. Разбрах го вчера, малко преди да излезе на сцената на мой концерт и дори така посветих песента «Страничен наблюдател», изпълниха в нейна памет. Тя се включи в «Страничен наблюдател» като актриса и направи смисъл на тази песен. Много слънчева и много, много добра, интелигентна, умна и изключително млада си отиде. Полетите между София и Москва са спрени. Въпреки това, посолството ни в Москва ще съдейства за връщането на тленните останки на Горина Камбурова у дома. Това е било написано в моята книга за моя път. До тук да го казвам аз.